Привет на всички и хубава неделя от нашия дом тук на остров Бали. Току-що пристигнахме в Убуд отново, където ние така да го кажа, като бейс, като база, от която пътуваме и обикаляме около острова. И тъй като е неделя и знам, че сте станали преди малко, неделя винаги е най-хубавото време, за да мога да ви покажа някой друга интересна гледка, от където се намираме в момента. Привет на всички! Хубава неделя! При вас е рано-рано сутринта. Смятам, при нас е точно 2 часа и 4 минути. Предполагам, че в България е някъде около 10 часа, а в Западна и в Централна Европа е към 9 часа. Гледам, че се включвате към лайфа, който ще е днес от Кебун Инда, където ще останем за няколко дни. Привет на всички! Откъде гледате? Чували се добре? Виждали се добре? Ще се радвам да споделите това видео, за да достигнем до повече хора и пътешественици, които ще идват до тази част на света, за всички хора, които търсят какво да правят тук, къде да отседнат и имат всякакви въпроси за разни инфраструктури, цени и всичко останало. За това е този блог, за да ви информираме. Днес ще ви разходя и с една много традиционна балинезийска къща. Къща за гости, която всъщност е хотел. Построена преди 40 години. Стилът е много красив. Подобни къщи се виждат най-вече в Убуд, където сме в момента, защото това е и центърът, някакси сърцето на остров Бали. Много красива дърворезба, много красива архитектура, много красиво е построено всичко. Наистина е стара къщата, но е поддържана изрядно. Чува се и се вижда чудесно. 8 часа в Швейцария, значи добре съм си... Не съм усметнала добре. Смятах, че от 9 часа трябва да е в Швейцария. Поздрави на Враца, поздрави на Швейцария. Сега ще ви разходя. Наистина е много красиво място. Убуд е определено, колкото и да е лудница в Убуд, това си остава моето най-любимо място. Тук на остров Бали и за това сме си го направили като базис, като хоум, като къща. Сега ще обърна камерата и ще ви покажа от самото начало как човек влиза в къщата. Hello, welcome to Bonina. Hello, how are you? Много са милички. You're fine, say hello Bulgaria. And everybody else. Те се много притесняваха за това, че ще снимам, за това, че ще показвам. Приготвяха се, питаха ме какво да кажат. Аз им казах да не се притесняват. Thank you very much. I'll go for the walk. Thank you. Аз им казах да не се притесняват изобщо. Просто да се усмихнете, да кажат здравейте. Хората наистина много се притесняват. Когато попаднат в някой лайф, защото не знаят колко хора гледат. Ето така се казва къщата за гости, Кебун Инда, и е разположена на много хубава позиция в самия Убуд, тъй като тук човек и пеша може да стигне до всички централни ресторанти и магазинчета в градчето Убуд. Ние сме с скутера, както винаги, но предполагам, че за следващите дни аз ще обикалям пеша, защото през последните дни бяхме изцяло с скутера. Аз обичам да ходя пеша, но сега да влезем и да ви разходя из това много красиво място, което пак повтарям е изключително традиционна къща, построена преди 40 години. В момента е хотел, има семейен храм вътре, има всичките елементи, които трябва да присъстват в една балинезийска къща. Елементи на храм, елементи на постройки, които са към храм, ще видите, алтари и всичко подобно. Има фонтанчета, има течащи води, които са много важни за културата на Бали. Винаги трябва да има течаща вода, защото така енергията продължава да тече и да се възобновява. Ето го и първия елемент от една балинезийска къща. Това е така наречен алтар, който е винаги разположен посока планината Агунг. Планината Агунг, където живее най-основния техен бог. И така, повечето алтари са разположени в посока Агунг. Това е интересно за остров Бали, че те смятат, че всичко е посока север, което сочи към вулкана Агунг. Дори да се намираш от северната част на Агунг и той да е в южната част, те смятат, че това е северната част. Но да, винаги има алтар, който
сочи към вулкана Агунг и всеки Божи ден се оставят, както вече знаете, се оставят подаръчета за боговете и за духовете, които живеят в дърветата и в тази част на къщата, защото те знаят или смятат, че във всяка една къща има духове от предишни хора, които са живяли тук, или божества, или така нататък и така нататък. И за това им носят подаръчета, за да бъде всичко спокойно. Сега ще ви покажа нашето царство, което се намира на втория етаж. Слънцето изгрява в увод, доста е топло. Привет, Свете, привет, Катя, привет, Деси. Виждаме в момента коментари, слава Богу. Привет на Варна, кой е във Варна, Майя е във Варна. Привет на Германия, Нела, привет от Перник и на Перник. Вила, hola Вила, ¿qué pasa? I'm sorry Vila, I've already forgotten the Spanish that I've learned in San Pedro. Вила е нашата домакинка от Сан Педро, Гватемала. Greetings from Indonesia to Guatemala. I'm sorry, Vila. I cannot speak Spanish. My Spanish is not enough. But you know, you know that we are missing you and we'll come to Guatemala soon. Така. Сега ще обърна камерата, но това ни е гледката от тази страна. Враца. Милано, вече казах, Виолета в Милано. Поздрави на Милано. Добро утро при нас вече е добър ден. Ето така изглежда нашето царство. Не знам как да го определя този стил в момента. Те го казват къща, суита. Не знам как е на български. Но е нещо като отворен апартамент. Ние сме двама човека, но имаме две стаи и три легла. Сега ще ви ги покажа. И това е типичната балинезийска архитектура и дърворезба, която ще видите по този начин, с това качество, може би само единствено, т.е. не само единствено, но най-вече и главно в Убуд. Затова ние обичаме Убуд, затова, че сме тук, защото тук е царството на красотите. За мен, аз съм човек, който обожава дизайн, интериорен дизайн, който обича минимализъм, дърворезба и точно тези цветове, които са тук, как е на български, зените цветове, това са цветовете на остров Бали. Ето сега тази картина е отново, както виждате отзад, е дърворезба. Сега ще видя телефона, дали ще мога да го държа по този начин. Ето, по този начин са им картините. Има всякакви елементи, човек ако се загледа колко елемента има на тази картина, може да си гледа с часове. Но да, такова изкуство можеш да си купиш тук в Убуд. Има специални части на града, които са специализирани изцяло за, примерно, за дърворезба, други части са специализирани за рисунки и за скулптури. Но Убуд е меката на културата на остров Бали. И тук се чувстваме най-прекрасно. Петър вече разопакова цялата електроника, за да сме готови с дрона и всички останали карти, за да можем, камери, за да можем да снимаме. Но сега ще ви покажа тази стая, която евентуално няма да използваме, защото ни трябва толкова много стаи. Но да, тази част от къщата за гости е предназначена за максимум 6 човека. И за 6 човека студио, мисля, че българското ми може би да е студио, не знам. Може да е студио, звучи ми логично. 6 човека могат да останат тук. Ще ви покажа основната стая. Вижте как декорират. Цветята са истински и сменят се всеки Божи ден. Привет, привет! Ето е малката баничка. Малка, не е чак толкова малка. Банята и тук е отворена, и нашата баня е отворена. Затваря се единствено с ето тази част. Сега ще ви покажа и нашата стая. Но да, в момента, ако някой ни да на гости, имаме място за още 4 човека. Ето ги вратите. Всичко е от дърво. Всичко е направено дървено. С много цветя и много любов. Сега
Come in! Влез! Здравейте! Здравей! Здравей! Как сте? Как сте? Добре ли сте? Добре ли сте? Ешал май амисин. Добре ли сте? Добре ли сте? Добре ли сте? Добре ли сте? Надявам се, че сте добре. Не си бъдете суфили. Това му дойде много. Надявам се, че сте добре. Ето така изглежда нашата стая. Това е вратата на банята. Това е вратата на банята с уникална дърворезба. Вижте как всичко е издялано, нарисувано с птици, с цветя. Така, ето го едното легло. Много екшен около нас. Ето го едното легло, ето ги другото легло, което ще го използваме за, предполагам, всичката техника, която трябва да се зарежда някъде. Сега, как се отваряше тази врата? Ето тук. Ето я и банята. Отново здравейте. Както вече съм споменавала, в Бали ти дават на повечето места вода за престоя. Е, по този начин не купуваш допълнително пластмасови шишета, за да вредиш на природата. И така, имаш винаги вода за пиване. Тази баня е изцяло отворена. Сега ще ви покажа какво означава отворена. Ето така, няма прозорци. Тук е ваната. Но по този начин това е важно за остров Бали, тъй като отворените бани не мухлясват. Тук влажността на въздуха е изключително висока. И когато е затворено, когато банята особено е затворена, много бързо мухлясва всичко. Балинезиците са малки хора и са направили банята така, че човек, когато се къпе, мен това е височината, и мен няма да виждат съседите, но ако някоя холандка, германка или така по-висока жена си взима душ в тази баня, съседите ще се радват със сигурност. Аз, понеже съм мъничка 1,66 само или цели 1,66 метра, 1,66 метра, мен няма как да видят съседите, но за по-високите жени може би ще бъде една идея малко прекалено отворено. Но да, това ни е гледката от банята. Сега ще ви разходя из градината, ще ви покажа семейния храм или малкото храмче и ще ви покажа как изглежда малкото басейнче в края на Кебу Инда хотелът. Сега, тъй като леко малко, преди малко се къпах, гледам да не се изпързалям. Но, излизам, за да не ми спре интернетът. Ето още една типична картина за Бали. Само до преди 70 години жените са ходили по този начин. Само с саронг, но не са имали горно облекло, не са се закривали. Само до преди 70 години, 1950 година, вижте в YouTube, ако ви е интересно, има стари кадри от остров Бали, хората си се разхождат почти голи. И след това нахлуват европеидните, донасят различна култура и хората започват да се обличат. Кратката история на за това. Защото тук в момента по този начин, нали, зе традиционал. Много традиционна къща, каза Петър. Ганц кул. Много готина. Ето отново тераската. Ето тук вечер със сигурност ще, или след като приключа този разговор, ще седна и ще обработвам снимки, които не съм ги обработила до този момент. Сега ще ви разходя из... Докато слизам надолу, ще обърна камерата. Ще ви разхода малко из градината. Но да ви разкажа за пътя от Амет до Убуд. Беше отново 2 часа и половина. И Google Maps отново ни прекара през най-малумните улици, които може да има на този остров. Не мога да разбера. Истина, съвета ми е. Ние вече тук сме общо не знам колко месеца. Като цяло, за трите пъти, които сме идвали тук, мисля, че са вече около 8 месеца. Но всеки път правиме грешката, когато навигираме с Google Maps.
да взимаме маршрута за скутер, а трябва да вземем този, който е за кола. Защото маршрута, който е за скутер, те прекарват през едни баири, през едни малки и ужасни планински пътища, които дори не са асфалтирани. Няма да ви казвам през какъв път днес преминахме. Нямаше асфалт, нямаше нищо и беше 45 градуса, може би наклон надолу. Държахме раниците, държахме себе си, не се пребихме, стигнахме до основния път. Слава Богу! Но защо ни прекара през такива пътища така и не разбирам до ден днеш. Обръщам камерата, да не се оплаквам повече. Ето ги стаите, които са в долната страна, на първи етаж. Ето отново дърво разпа, ето ги отново вратите. Тук ще мога да вляза, тъй като все още няма гости. Ето я, такава стая, прямо единична стая. Не, тя се води двойна стая, но може да бъде и за трима човека. Примерно двама майка и баща с дете или трима човека, ако пътуват заедно. Това е лесният вариант, ако човек не иска да взима студиото, да го наречем студиото, в което сме отседнали ние. Ето малка библиотечка с доста книги. И много интересна рисунка, написана на стар балинезийски. Този шрифт, който го виждате горе, много малко хора могат да го четат. Много малко хора могат да го четат и да го разбират. Повечето са от старото поколение, които все още са живи. Но да, малко хора го знаят. Хората, които са следвали в университет стар балинезийски, разбират и могат да четат. Но повечето хора използват латинската азбука и по този начин в Индонезия и в Бали. Като цяло се използва латинската азбука за тяхната писменост, но Бали едно време си е имал стар шрифт, който идва в крайна сметка от Джава, или остров Ява. Те са докарали този шрифт до остров Бали, когато са били изгонени от мюсулманите през 9 и 10 век. Са си взели шрифта и са избягали на към остров Бали. Та хората, които са населили преди 10-11 века тези земи, идват главно от остров Ява. Главно от остров Ява. И са донесли със себе си хиндуистката религия, култура, писменост и така нататък и така нататък. Увод е най-зеленото място. Изключително красиво. Всякъде е зелено, но пък тъй като е толкова зелено, влажността на въздуха е много висока и човек много се поти. Аз в момента, въпреки че съм изкъпана, прясно изкъпана в неделя, честита баня на всички, възикам се. Но да, исках да кажа, че съм прясно изкъпана, но отново съм препотена, само от няколкото крачки, които направих, защото влажността на въздуха е много висока. Много хубаво, ако е близо до центъра на Убуд, ще е супер. Да, близо от центъра на Убуд, от тук се може би върви 10 минути. Ще ви оставя информация. 10 минутки се върви до центъра на Убуд, доста е централно. Не трябва човек да е със скутер, стига се и пеша. Ето ги стари типични скулптури, да ги наречем, които се украсяват всеки Божи ден с цветя. От тук тръгваме надолу, все едно човек върви в джунглата. То малко наистина и на джунгла прилича. Такива са звуците. Сега, спирам на секунда да видя дали има някакви въпроси. Привет на Варна, Христина, здравей. Бра-та-та-та. Не виждам въпроси, ако има въпроси ми ги пишете. Аз ще спирам и ще отговарям ако мога. Ето там отзад няма да можете сигурно да видите, след това ще ви го покажем с дрона, е оризово поле, оризово, дето са оризници, с които е известен Убуд. Интересно ми как изглежда всичко отгоре, но това ще го направим с дрона по-късно, ако времето го позволява, разбира се. Ах,
Окей, тук продължаваме да се потим. Слизаме по ниските обички. Поздрави на Казанлък. Гледам, че се включвате в момента. Провадия. Съвети на Провадия. Ето го направено като водопадче. Какво е времето през февруари? През февруари времето е дъждовно. От декември, да го кажем ноември, средата на ноември, но през последните години започва през декември. Започва дъждовния сезон и трае до към април-май. Доста дъждовен сезон. И по това време на годината препоръчвам да се посетят държави като Тайланд, Малайзия и подобни, тъй като при тях времето е хубаво. А пък тук в Индонезия е дъжд. Ето го и басейнчето. Много е спокойно. Отзад няма да могат да ви покажат, тъй като тук не се виждат много оризниците. Но след това с дрона, като направим снимки и видеа, ще ви ги покажа. Басейна изглежда за това, че е сравнително не е много малък, на видеото изглежда по-малък отколкото е, но е дълбок, което за разхлаждане е супер. Да видя от тази страна дали има нещо, което мога да ви покажа. Ето едно като фонтанче, още едно от тази страна. Полагаме се с рибки. Да, има рибки. Малки рибки. Ето така и от тази страна. Доколкото знам, тази страна или студио ли го казахме, това студио, което е точно до басейна, е все още свободно. Хората ще се настанят по някакво време след обяд, но да видя дали е отворено, мога да ви покажа още едно студио как изглежда. Секунда. Ето тази къща. И тя принадлежи към... Хибо Инда. Но е заключена. Но да, тук с верандата силно се много приятно да си пиваш кафе, докато имаш тази гледка. Зеленина и тишина. Общо взето. Какъв е поминъкът на банезиците? Ми както виждате в момента, Бали основният поминък е туризъм. Тук туризмът е на най-високо ниво. Не знам с какво друго място мога да го сравня изобщо. Качеството на обслужване и качеството на предлагане и качеството изобщо на всичките места, които, на повечето места, които са на остров Бали, е изключително високо в сравнение с всичко останало, което съм виждала до сега. Ние сме виждали доста места. Виждали сме доста туристически места. Не мога да го сравня с абсолютно нито една друга дестинация. Може би с Тайланд, но дори в Тайланд естетиката не е на такова високо ниво. Дори по най-луксозните заведения и хотели, каквото е тук, на този остров, на остров Бали. Много е туристическо. Това е основният поминък. Преди да дойдат... Сега ще бъда на камерата, ще ви разкажа. Преди има туризъм тук, който се е развил миналия век, преди 70 години някъде. Главно са идвали първоначално хора от... Ще седна долу, ще ви разкажа. Са идвали хора главно от Холандия и от Австралия. Австралия защото е близо, а Холандия защото все пак тази част на света е била колонизирана от холандците. Та това са били първите туристи, които са започнали да се населват на този остров. И тъй като балинезийците са много мирни хора и приемат всякакъв вид различна култура, не са като мюсюлманите в останалата част на остров Индонезия,
Балинезиците са просто приемат всякакъв вид култура и могат да живеят с най-различни култури и народи, и за това човек се чувства толкова добре тук. И за това става един от най-туристическите места в цял свят. Но въпреки този туризъм, човек все още може да намери такива кътчета, каквито са в момента. Изцяло, както чувате, това е природата. Човек не чува абсолютно нищо от града. Нямаш представа, че се намираш на толкова туристическо място, когато си скрит в джунглата. Да, искам да кажа, че за всички, които търсят спокойствие, ще го намерят тук със сигурност. За тези, които търсят дискотеки, купони и така нататък, ще ги намерят със сигурност отново на остров Бали. Може би не в Убота, но в южната част. За всеки го има по нещо и това прави този остров толкова желана дестинация. Има местенца за семейства, има местенца за по-възрастни хора, има местенца за отдих, има местенца за гмуркане и за шнорхел, за водни спортове. Може да се катериш по планината, може да изкачваш вулкани, може да изкачваш планини. Има за всеки го по нещо. И ние не случайно сме за трети път тук. В момента сме малко по по-различен начин на остров Бали, тъй като имаме различни проекти с различни компании на острова. И е повече работа, отколкото пътуване обикаля, т.е. отколкото е пътуване, така да го кажем, но пък ние вече сме виждали много пъти най-основните моменти, които един турист трябва да ги види, и този път си ги спестяваме, така най-известните атракции, няма защо да ги виждаме по 10 пъти, честно да бъда, а и ги видяхме по време на пандемия, когато нямаше никакви туристи и не сме се блъскали с тях. Този път е малко по-различен. Благодаря, че бяхте с нас. Надявам се разходката да ви е харесала. Радвам се, че следващите, може би 10 дни, няма да имаме големи преходи с скутер, защото малко много не дойде с тези километри и си селия багаж да обикаляме с острова с скутер. Напрегнато е, наистина напрягащо е. Ще бъдем в района на Убуд, след това ще има кратка изненада. И така, но тук ще останем за няколко дни, след това ще сменим локацията, но ще сме в района на Убуд. Много се радваме всеки път, когато се връщаме в Убуд, защото тук си знаем местата за хапохапване, тук си има любими ресторанти, знаем кое къде, знаем къде, примерно да си изпарем дрехите, там където няма да ги развалят. Общо взето тук знаем всичко къде е и го намираме много бързо, за това обичаме да сме си тук. Просто ни е лесно. Не трябва да търсим за всяко едно нещо по няколко часа, както се случваше през последните няколко дни в Амент, където не намерихме нито едно място, където и хапането ни харесваше, освен в хотела, честно да бъда. И така, ако имате някакви въпроси, ми ги пишете на коментари, на лични съобщения или на каквото и да било. Много се радвам за всички, които ни последваха и в Instagram, където сме изключително активни, публикуваме истории всеки божи ден. Ще се радвам да ни последвате, за тези, които все още не са го направили, ще ви оставя информация малко по-горе. И така, пожелавам ви много хубава неделя, от утре успешна нова седмица. Поздрави и до скоро! Чао-чао!